и прогнозите за изключително тежка зима, община Видин откри традиционния видински панаир. Над 70 фирми от България и Сърбия се включиха в изложението, а доказани поп-фолк изпълнители, които обикновено взимат космически хонорари, забавляват гостите безплатно всяка вечер. Има ли интерес към панаирните дни тази година? Разказваме в следващия репортаж. И тази година интересът към видинския панаир е голям. Повечето хора споделят, че идват най-вече заради безплатните концерти. А сметката за концертите плащали търговците, които ударили средства на общината. Търговците, които са в панаира, за поредна година подаряват на видинчани концертната програма, така че мога да използвам вашия ефир, за да поканя гостите и жителите на градината. Заповядайте, входа е свободен. И докато концертите са безплатни, всичко друго е с пари. Солено е бирата. Колко е? Ми видяхме 4 лева. 4 лева една бира? Едно кенче говориме. Едно кебаб 4 лева. За мен това е чиста подигравка. За кое е нормално да си го еде? Но, аз няма много, да го много е скъп. Със сигурност. Само заради децата сме дошли да се радваме. Въпреки високите цени, обаче, търговците не се оплакват от липса на клиенти. Вижте, даже макар, че времето е лошо, дъждовно, хората се радват, пак и за дъжда даже не ги спира. Имат желание да посещават панаира. И както се казва, веднъж се живее. Макар да си купим кебабче за 3 лева и бира за 4 в най-бедния район на Европа. За новините ОНР, Калин Иванов. Imagine.